Здравейте! В Дунавската равнина има ниска слоест, облачност или мъгла, които ще се задържат почти през целия ден. Затова на места там температурите ще останат около нулата. В останалата част от страната облачността ще е разкъсана, температурите след обед ще са предимно между 3 и 8 градуса. Планините ще бъде предимно слънчево, ще духа до умерен северозападен вятър. Максималната температура на височина 1200 метра ще е 4 градуса, на 2000 метра около минус 3. На британските острови от северозапад ще нахлува студен въздух и температурите ще се понижат. Студено ще бъде в източна Европа. Над по-голямата част от континента ще остане облачно и с валежи. Предимно слънчево ще е над Пиренейския полуостров и западното Средиземноморие. На Балканите преди обяд на места видимостта ще бъде намалена. У нас утре в планините и планинските райони ще се затопли още малко и на места в Предбалкана и в Източна България температурите ще надхвърлят 10-12 градуса. През нощта срещу неделя и в неделя ще завали дъжд, а в планините сняг. Ще започне и понижение на температурите и във високите котловинни полета и в Предбалкана дъждът ще преминава в сняг. В понеделник ще бъде ветровито и предимно облачно, ще има и превалявания, като по-съществени се очаква да бъдат в югоизточната половина от страната. Такава е прогнозата за времето. Желая ви хубав ден!